Обновиха слънчевия часовник до трети корпус на Шуменския университет. Съоръжението беше изградено през 2009 година по инициатива на Астрономическия център. Бяхме в Краков, ни дълго време ходим там при колегите. Те за тяхна годишна също направиха часовник и каме добре, щом поляците могат да го направят, защо да не го направим и ние в нашия университет. Така екип професионалисти астрономи от университета предварително изчислил географията, облъчвателят и наклона и строежът започнал. Тогавашното покритие обаче се оказало нетрайно и под влияние на атмосферните условия часовникът бил сериозно повреден. Докато се рушеше, аз не смеях да мина по тази алея, просто ми беше много грозно да гледам как се руши. Сега той е покрит с цветна мозайка и отчита както зимното, така и лятното часово време. Освен че е красив, часовникът е и точен до минута. В момента е точно 15 часа. Слънчевият часовник е първият показател на времето. Изобретен е вследствие на нуждата на хората от древността да измерват интервалите от време. По нашите земи официално слънчевата календаристика е въведена от Юлий Цезар още през 48-ма година от новата ера. Наред с канализацията, с пътищата, с градоустройството, следващия елемент, за който се е сетил, това е времето. И не може в една огромна империя различните народи да са с различни часовници, с различни календари, някой с лунен календар. Когато се обяви поход в империята, трябва да се знае, че това става просто точно конкретна дата. Часовникът е възстановен по повод 50-годишнината на Шуменския университет.